Единственото съхранено през вековете име на свещения град Перперикон е от византийската епоха. В пълния си вид той е Хиперперекион. На гръцки език думата означава свръхогнен, надогнен. Тя е част от езика на Аристотел и е свързана с принасянето на жертви върху алтар. Перперикон отдавна е привлечил погледите на изследователите, но преди всичко като средновековна твърдина. През 1983 година, заедно с колегата Живко Ладжов от археологическия институт с музей Камбан, започнахме разкопки на северния склон на хълма. Повод за тях бе прабългарски култов графит, който открих преди време. Той ни наведе на мисълта, че Перперикон има връзка и с по-ранни исторически периоди, които до този момент бяха пренебрегвани. Тогава изобщо и не предполагахме какво ще открием. В източните Родопи, край град Кърджали, се извисява гол скален връх. Легендите разказват, че в най-далечни времена върхът е бил наричан Каменния дом на Бога Слънце. Древните историци твърдят, че някъде тук, високо в планината, се е намирало светилището на тракийския бог Дионис. В подножието на тези скали в наши дни е открита християнска обител от средните векове, където се вярва, че е съхранена частица от кръста на Христос. След проведените археологически разкопки на това свято място, неговата дълголетна тайна започва да се разбулва. Открити са безспорни доказателства за съществуването на древен град. Неговото име се свързва с виното и огъня от пророчески ритуали и добива на злато в далечното минало и след много исторически свидетелства достига до нас като Перперикон. Хилядолетия назад Перперикон е представлявал един голям скален масив, необитаван от хора. Някъде в 6 хилядолетие преди Христа, по времето на късната новокаменна епоха, неолита, изглежда, че хората са харесали това място като място за култови действия. Впрочем, ние знаем къде се намирало и тяхното селище, на територията на днешния град Кърджали, където са открити много интересни находки. Но хълмът, на който е бил Перперикон, е станал тяхно култово място. Вероятно място за обожествяване на Слънцето. С усъвършенстването на сечивата, хората започнали да дялат и оформят скалите. С непосилен труд, сравним със строителството на египетските пирамиди. В продължение на хиляди години, древните строители отнемали стотици хиляди кубически метра камък. Каменният дом на Бога Слънце започнал да се превръща в свещен град. В късната фаза на бронзовата епоха, 18-12 век преди Христа, Перперикон преживява първия си голям разцвет. Превръща се в религиозен център и място за постоянен живот. А това не е какво да е време, а епохата на критомикенската цивилизация. Малцина от хората знаят, че археолозите и историците много често правят големи открития не на терена, не при самите археологически разкопки, а години след това, когато инвентаризират събраните музейни сбирки. Нещо подобно се случи през зимата на 2002-2003 година при инвентаризация на музея в Кърджали. Беше открита тайнствена каменна плочка с знаци. Когато специалистите погледнаха тези знаци, те бяха удивени. Ставаше дума за една от най-ранните човешки писмености, така нареченото линеарно писмо А. Това е езикът на писмеността, по-скоро на което са писали древните критяни.
Разбира се, само по себе си това беше едно изключително интересно откритие, защото ние не подозирахме, че толкова навътре в Тракия са стигали критярите. Но до някъде бяхме подготвени за това откритие, защото при самите археологически разкопки на 2002 година материалите от късно-бронзовата епоха, която време се датира и това блокче, 18-12 век преди Христа, буквално извираха от културните пластове. Многобройни бяха разкритите керамични съдове, предмети, но върху един от тях искам да спра вашето внимание. Става дума за уникален съд с 6 човешки изображения, оформени като цветя и с глави слънца. Очевидно това беше някакъв древен култ, който може би няма да разберем никога точното му съдържание, но очевидно той свидетелства така началото на този култ към слънцето, за който става дума и в предишните епохи. Заедно с бога Слънце се появили и други богове. С тях дошъл и Загрей, за да се слее с богинята Майка. По-късно древните елени щели да го нарекат Дионис. Вълшебни звуци изпълнили тези земи. Те карали скали и планини да се движат. Това била песента на Орфей. Задавала се ерата на желязото. Оформили се отделните народи. По тези земи настъпило времето на траките. Вече столетие археолозите търсят едно от чудесата на света – храма на бог Дионис. За него се знае от няколко откъслечни исторически сведения. Едното е на Херодот от 5 век преди новата ера, когато известният историк описва похода на Ксеркс срещу древните гърци. Тогава при него дошли всички тракийски племена, представители техни и така се поклонили пред великите перси. Единственото племе, което било независимо и което не се преклонило, било племето на сатрите или на бесите. Сатрите, доколкото знам, не са били подчинени никога на никого и единствени от траките продължават да са и досега свободни. Живеят високо в планините и са отлични войни. Те притежават прорицалището на Дионис. То се намира на висок връх в планината. Измежду сатрите с прорицанията се занимават бесите. Жрица дава предсказания, точно както в Делфи. Няма нищо различно. Херодот. Това беше нашето очудване, когато през лятото на 2002 година попаднахме в една зала от двореца на Перперикон, която буквално се покрива с това описание. Действително, едно огромно съоръжение, което между другото предстои да бъде открито изцяло, зала от 40 метра овал, в центъра на който открихме един невероятен кръгъл камен олтар. Той се извисява 3 метра над повърхността на пода и очевидно, с култовата площадка, която е свързана към него, е служил за такива ритуални действия. Интересно е, че това е единствената зала от сега открита в двореца, единственото помещение, което няма покрив отгоре и това личи от липсата на дупки за градите на горните етажи. Тоест, това е била овална и отворена към небето сграда. Олтарят е в центъра, а целият под е покрит с малки издълбани в земята хранилища, в които се намери керамика от късно-бронзовата, ранно и късно-желязната епоха. За получаване на пророчеството, тракийските жреци извършвали винено-огнен обряд, при който се гадаело по височината на лумналия огън, след като върху олтара е излято виното. Цялата околност на Перперикон е осеяна с хиляди изсечени в скалите преси за вино, по-голямата част от които се намира под земята. Виното и огънят били основни в култа към бог Дионис. Самото правене на виното се възприемало като символичен разказ за живота и страданията на божеството и то в неговия тракийски първообраз. Мачкането и късането на плода давал асоциация с разкъсването на тракийския Дионис от титаните. Не случайно обработката на гроздето е представлявала тайнство, на което се пеели тъжни и монотонни песни, приличащи по-скоро на оплакване. С това вино са извършвани ритуалите и предсказанията в храма, а при Дионисиите
тракийските родове са изпълнявали дивите оргии в опиянението на червената напитка. Според древните антични автори, в светилището на Дионис били извършени поне две предсказания със значение за цялата световна история. Когато Октавиан, бащата на Август, водил войската си някъде из отдалечените части и в свещената планина на Дионис се допитал до оракула на бога за сина си, било му потвърдено от жреците, че синът му ще стане господар на целия свят. Понеже след като виното се изляло върху олтара, димът се издигнал нагоре над върха на светилището, чак до небето. Знамение като това, което получил и самият Александър Велики, когато принасял жертва на същия този олтар. Светоний Транквил. В 45-та година от новата ера римляните окончателно завладяват Тракия. Определено това завоевание има и положителни черти и една от тях това е възстановяването на старите култове. Римляните определено вдъхват нов живот на старите култове. Спокойно може да наречем този период класически за Перикол. Именно тогава вече може да говорим за изградявата структура на свещения град с един мощен акропол с дебели до почти до 3 метра крепостни стени на върха, с големи подгради от север и юг, всичко това, което говоря е изсечено, с улици, с сгради в скалите и разбира се с грандиозния дворец-светилище, непосредствено свързан с стената на Акропола. Понятието дворец се използва условно, защото точното предназначение на комплекса все още не е изяснено. Възможно е това да е монументалният храмов ансамбъл на бог Дионис, разраствал се непрекъснато и достигнал пълен разцвет в римската епоха. Не може да е случайно, че големият кръгъл олтар и отворената към слънцето и небето овална зала се намират точно в северо-западната част на комплекса. Едва ли трябва да се противопоставят рязко понятията дворец и светилище. Тракийският владетел е бил едновременно и първожрец в своята държава. Където се е намирала неговата резиденция, вероятно е бил и главният храм. От изток, запад и север дворецът е обграден от десетки помещения, зали, стаи, коридори, стълбища. Днес може да бъде видян само първият етаж, тъй като той е изцяло изсечен скалите. Сега се наброяват почти 50 помещения с обща площ 17 000 квадратни метра. Те са съхранени навсякъде, а на места достигат 4-5 метра височина. Дворецът се е издигал на още няколко етажа, за което свидетелстват дупките за гради в околните скали. Някъде са се запазили праговете на врати от помещения на горните етажи. Във височини тези етажи са стъпвали върху масивни стилобати от издялани каменни блокове и гредорет от дървета, каквито вече не съществуват в Родопите. Източно от вътрешния двор е разположена 30-метрова церемониална зала. От запад тя е изцяло изсечена в скалите, а на изток е продължавала върху дървен гредорет, поддържан от два масивни зида. Входът към церемониалната зала е оформен с тържествено петстъпално стълбище и двукрилна врата, охранявана някога от дворцовата стража. В най-отдалечените западна и източна части на двореца се откриват две крипти, скрити дълбоко под повърхността на скалите. В едната има 15, а в другата 5 саркофази,
оформени с масивни каменни плочи. За съжаление, гробниците са ограбени още в древността и може само да се гадае кой е бил погребан в тях. Представители на владетелски династии или жреци на Дионис. Върху северната стена на вътрешния двор на двореца, направо в скалата, е изсечен масивен каменен трон с поставка за краката и облегалки за ръцете. На много места в канарите са изделани ниши с различни размери и дупки за някакви поставки. Югозападното помещение на двореца е получило условното наименование банята, защото в камъка са издълбани плитки корита за вода, редуващи се с пейки за сядане. На подземния етаж, под церемониалната зала, е оформено кръгло легло за огромна макара. Съвсем не е изключено това да е подемен механизъм за изкачване на храни и други предмети, каквито са описвани от древните автори. Дворецът и другите сгради на Перперикон удивляват със съвършенството на обемите и майсторството на строителите. Длетата са оформили стените толкова гладко, че се образува идеален отвес. Построени са уникални отводнителни канализационни системи и огромни, издялани в скалите, цистерни за питейна вода. Съвременникът е буквално шокиран, когато минава през направени преди хилядолетия врати, стъпва върху прагове, съхранили следите на исторически личности, изкачва се по стълбищата на тайнствени коридори с каменни поставки за осветяващите ги някога факли. Освен култът към бог Дионис, друга характерна особеност на Родопите бил добивът на злато, сребро и скъпоценните метали, на които свещената планина е изключително богата. Интересен обаче момент е, че само на няколко километра, на 2 км от Перперикон, се намират едни от най-големите златни рудници в Европа, които според археологическите данни са експлоатирани през античността и в средновековието. Несъмнено съществува връзка между името на Перперикон и добива на злато. В 1082 година византийският император Алексий Комнин провежда важна парична реформа. От някъде е намерено огромно за времето количество злато и скоро е отсечена монета, която получава името Хиперперон или Перпера. Днес не е ясно откъде идва това наименование. Някои смятат, че то е свързано с топенето и пречистването през огън на златото. Не може да ми направи впечатление връзката с името на крепостта. От тук действително вече може да си зададем въпроса дали златната единица е наречена на мястото, където е намерено толкова много злато, или пък градът е наречен на името на златната единица. В такъв случай обаче не би било понятно как се е наричал градът преди това. Това са, разбира се, въпроси, които ще бъдат изяснявани в бъдеще. Тук обаче искам само да ви кажа един много интересен момент. Когато ние търсихме с специалистите филолози, класически филолози, се оказа, че думата Хиперперус не съществува в средновековния византийски език. Във всеки случай обаче тя съществува в езика на Аристотел в 3 век преди новата ера. И винаги Хиперперус е свързано с жертвоприношение, с именно огънят, който се издига над олтара на светилище. В края на 3 век, притискани от несметните пълчища на хуните, племената на готите нахлуват на Балканския полуостров. Жителите на свещения град изобщо не подозирали, че настъпват страшни времена на междуособици и войни.
втората половина на четвърти век Перперикон е превзет и опожарен. Като истински свещен град, Перперикон възкръсва още в 5-6 век, като напълно съхранява значението си и в християнската епоха. В началото на 5 век, както научаваме от античните автори, Перперикон е превърнат от езически култов център в християнски култов център. Нещо повече, дори едно епископско средище. Една от сградите на Акропола показва отчетливо това. Това е един древен езически храм, към който от изток е добавена апсида за християнския алтар, където е извършвано вече християнското свещено действие. Племето на бесите става християнско, макар че, както разбираме от средновековните вече историци, това не е станало никак лесно, а приемането на християнството е бил един дълъг и труден процес. Нали бесите, ако земята и душата им са корави, ако и те самите са по-корави от тамошния сняг, са станали сега по твое напътствие кротки овце, които се трупат в кошарата на мира. Сега бесите ликуват, че са повече забогатели от своя труд. Нали златото, заради което претърсваха земята с ръце, отскоро го получават чрез душата си от небето. Недостъпните и кървавите по-рано планини сега закрилят превърнатите в монаси разбойници, станали питомци на мира, Павлин Нолански. Периодът от 7 до 14 век е време на благоденствие за източните Родопи. Тогава те се наричат Тахридос. Тази територия, която поначало не е особено висока и е много плодородна със своите реки и техните долини, тогава е била покрита с стотици манастири и църкви. Зад мен се намира една от тези църкви, епископският манастир на източните Родопи от 7-14 век, Свети Йоан Продром. Пишно украсен и много богат, манастирът привлича погледа на редица завоеватели. В началото на 13 век обителта е ограбена и разрушена от рицарите на четвъртия кръстоносен поход. По-късно тя е възстановена, но през 40-те години на 14 век е отново опожарена и окончателно изоставена. Столетията натрупват върху руините 30-метрова могила, от която храмът се освобождава едва в края на 20 век, когато е напълно възстановен. Не случайно споменавам тая църква, защото тя е в тясна връзка с Перперикон. Епископите на Ахридо са обитавали този красив манастир, а под Перперикон, старият езически център, храмът на Дионис, някогашният, е бил превърнат във втора епископска резиденция. И именно тези два центъра, Свети Йоан Продром в днешния град Кърджали и Перперикон, някога са били главните седалища на християнските епископи на Ахридос. При разкопките са намерени множество интересни предмети, свързани с християнския култ. В едно от помещенията на християнския комплекс, в подножието на Перперикон, е открит бронзов награден кръст, реликварий. В него са се запазили няколко дребни частици дърво. Няма съмнение, че става въпрос за реликварии, в който са били съхранявани парченца дърво, за които се е вярвало, че са част от Христовия кръст. В момента свещената реликва е положена в нарочно изработено дървено ковчеже и пренесена в Кърджалийската църква Успение на Света Богородица. Много хора възприеха намирането в източните Родопи на такава находка като специален знак на благоволение. Проследихме историята на Перперикон в хилядолетията. Видя се, че това е култово свещено място още от времето на късния неолит, като с времето това става един грандиозен, голям комплекс, сравним с такива средиземноморски паметници, като египетските, като Кносос, като Троя и Микена. Има обаче една разлика, докато тези обекти, за които споменах преди малко, отдавна са място, на които идват туристи от цял свят, Перперикон и другите подобни български обекти все още са непознати. Но аз съм оптимист и вярвам, че в следващите години тези наши български обекти ще станат действително място, на което ще идват туристи от цял свят. Място за бъдещият български културно-исторически туризъм. Не може да не ни порази факта, че това място винаги, независимо от епохите и техните богове, е било възприемано от човека като свещено. И днес скалите поразяват със своята тайнствена сила, която е напълно осезаема за сетивата. Навярно, тя е привлякла древния човек по тези земи,
и го е накарала да обожестви камъка и да го превърне в свещен. Дали е така, можем само да предполагаме. Сигурно обаче е, че именно тази сила ни привлича отново на това място 8000 години по-късно, за да ни разкрие своите тайни. От нас зависи да направим всичко необходимо, отново да възкръсне свещеният град Перперикон. През месец май 2003 година, със съдействието на ING в България, под патронажа на Министерство на културата, Република България, бе създадена интернет страница, посветена на свещения град. Далечното минало и след много исторически свидетелства достига до нас като Перперикон. Хилядолетия назад Перперикон е представлявал един голям скален масив, необитаван от хора. Някъде в 6-то хилядолетие преди Христа, по времето на късната новокаменна епоха, неолита, изглежда, че хората са харесали това място като място за култови действия. Впрочем, ние знаем къде се намирало и тяхното селище, на територията на днешния град Кърджали, където са открити много интересни находки. Но хълмът, на който е бил Перперикон, е станал тяхно култово място. Вероятно, място за обожествяване на слънцето. Единственото съхранено през вековете име на свещения град Перперикон е от византийската епоха. В пълния си вид той е Хиперперекион. На гръцки език думата означава свръхогнен, надогнен. Тя е част от езика на Аристотел и е свързана с принасенето на жертви върху алтар. Перперикон отдавна е привлечил погледите на изследователите, но преди всичко като средновековна твърдина. През 1983 година, заедно с колегата Живко Ладжов от археологически институт с музей Камбан, започнахме разкопки на северния склон на хълма. Повод за тях бе прабългарски култов графит, който открих преди време. Той ни наведе на мисълта, че Перперикон има връзка и с по-ранни исторически периоди, които до този момент бяха пренебрегвани. Тогава изобщо и не предполагахме какво ще открием. С усъвършенстването на сечивата, хората започнали да дялат и оформят скалите. С непосилен труд, сравним с строителството на египетските пирамиди. В продължение на хиляди години, древните строители отнемали стотици хиляди кубически метра камък. Каменният дом на Бога Слънце
започнал да се превръща в свещен град. В късната фаза на бронзовата епоха, 18-12 век преди Христа, Перперикон преживява първия си голям разцвет. Превръща се в религиозен център и място за постоянен живот. А това не е какво да е време, а епохата на крито-микенската цивилизация. Малцина от хората знаят, че археолозите и историците много често правят големи открития не на терена, не при самите археологически разкопки, а години след това, когато инвентаризират събраните музейни сбирки. Нещо подобно се случи през зимата на 2002-2003 година при инвентаризация на музея в Кърджали. Беше открита тайнствена каменна плочка с знак. В източните Родопи, край град Кърджали, се извисява гол скален връх. Легендите разказват, че в най-далечни времена върхът е бил наричан Каменния дом на Бога Слънце. Древните историци твърдят, че някъде тук, високо в планината, се е намирало светилището на тракийския бог Дионис. В подножието на тези скали в наши дни е открита християнска обител от средните векове, където се вярва, че е съхранена частица от кръста на Христос. След проведените археологически разкопки на това свято място, неговата дълголетна тайна започва да се разбулва. Открити са безспорни доказателства за съществуването на древен град. Неговото име се свързва с виното и огъня от пророчески ритуали и добива на злато в